От 1 януари до 21 декември 2018 година в Народното събрание са постъпили 177 законопроекта. 91 от тях са внесени от народни представители. Предложените проекти за решение са 161, от които 134 са на депутати. През годината 44-то Народно събрание е провело 131 пленарни заседания. 7 от тях са извънредни. Сред най-важните приети нови закони са този за хората с увреждания, закона за личната помощ, закона за киберсигурност, както и този за държавния бюджет на Република България за 2019. Парламентът е гласувал промени в административно-процесуалния кодекс, в закона за пътищата, в закона за семейни помощи за деца и други. Парламентарен контрол е провеждан в 15 пленарни заседания. Народното събрание от 1 септември до 21 декември 2018 са постъпили 440 въпроса и 18 питания. В този период е имало изслушване на министъра на енергетиката Теменужка Петкова за предоставяне на информация във връзка с процедурата по избор на стратегически инвеститори за изграждането на АЕЦ Белене и възможности за структуриране на проекта. На извънредно заседание на 21 август 2018 година депутатите изслушаха и министър-председателя Бойко Борисов за сигурността на електронните бази данни, съхранявани от Агенцията по вписванията. Членовете на правителството са отговорили на 375 въпроса и на 10 питания. Най-много са били отправени към министра на земеделието, храните и горите Румен Порожанов, 68. От парламентарната група на БСП за България са внесли най-много въпроси и питания – 354 въпроса и 15 питания. По време на петата сесия на 44-то Народно събрание беше отхвърлен и един вот на недоверие към Министерския съвет за провал в областта на здравеопазването, а общо за 2018 бяха отхвърлени 3 вота на недоверие към кабинета Борисов 3. Първият през януари за провал в борбата с корупцията, а втория в сектор сигурност.